Ce faci? N-am. Am rămis și priviră. De le dăniți pe-mi până o cafe. Egalist! Eu îți fac cafe. Ai o timp la discotecă. Ok. Super. Mă poți să-și pe-mi până o cafe. Dobre. Da, cu vinim strolii și fac cafe. Виж го от малки се спалят. Просто забавляват. Което ми напомня, че някъде там ме чака човекът, който иска да полетим. Само дето не знае още за моето съществуване. Айде! Какво? Курва. Извинявай. Курва. Мартин е утре сутринта в парк. Добре, мамо. Готово? Ти нали не си влюбен в мен? Аз ли? Не. Добре. Защото аз не съм в теб. Не знам как ще го поживееш. До вечера ще ме запознаеш с кафето. Ако не те вземе някой принц... Come la capaccia, scusa signora!
Те, какво ти вика? Питам, че съм ли била на мама. И ти какво му викаш? Че единците са малки, ама големи са мамия. Крила. Моля? Ще бъда ангел. Ти си си ангел. Само ти така си мислиш. Говори ти за бала. Хубаво, че те има. Кафенце? Цигарка. Хубаво, че те има. Кръвни ми роднино. Е, коя е кафето? Какво да бъде тази вечер? Кафе. Голяма чаша. Без сахар. Да дойде след малко. Ами да, благодаря. Значи това е било кафето? Не има нещо. О, започва се. Е. Любен ли си? Заповядайте. Мерси. Вие избрахте ли си? Как се казваш? Аз ли? Да. Дара. Дара? Здрасти. Знаеш ли, че в това кафе има един човек, който те смята за изключително? Не. Не знам. Какво мислиш по въпроса? Ами, хубаво е, че поне един човек ме смята за изключително.